здраво на всички, това е Блогенен Дамаджит и днес сме се събрали тук да покажем един много интересен трик, една наша вариация, която трикът се казва много амбициозна карта. Това е една наша вариация и ето как се прави. И тук някой зрители трябва да ни кажат стоп, например ето тук стоп, добре, да вземе неговата карта и да я покаже на вас. Така, тази карта ще оставим настрани, ето я, и сега ще я пъхнем, да кажем, ето тук. Ето тук, както виждате, картата я слагаме ето тук. Така. И след това всичко, когато сложихме картата, най-горната е тройка купа. Но само с едно щякване, тройка купа се превръща в карта на зрителя. Много лесен трик, много лесен фокус по-точно. Тази е наша вариация, но ще ни трябва едно допълнително нещо. Това са две еднакви карти. Ето, виждате две еднакви карти. И взимате двете карти, ето, и поставяте отгоре на тестето. Ето тук, отгоре. И тук може да направите както си искате. Например, можете да направите като мен, така да кажете някъде стоп. И тя там, не, по-скоро направете ето така. Поставете някаква карта тук и направете финки брейк. Ето така, финки брейк. Ето така, и покажете надолу и казвате къде е цветим сега, например ето тук. И казвате, вземи тази негова карта и му показвате, нали, тя винаги ще е в реплика тази карта. И казвате, сега да я пъхне някъде в тестето, най-горната карта, много е в реплика. За вас, вие знаете, че тази карта не е просто една обикновена карта, а е една повтаряща се карта. Но зрителя мисля, че просто това си е обикновена карта от тесте, нали? Съществува така карта, няма как да е някаква измама. И ето, просто я пъхате в тестето или той я пъха някъде в тестето и му показвате, ето така, че е в тестето. И пъхате тук. И тук може да се измислите няколко думички, докато направите един дабл лифт. Може да отиде. Докато приказвате някои неща, просто правите финки брейк. Ето финки брейк. И обръщате. Ето. Така. И казвате най-горната карта е тройка купа. И обръщате пак тройката купа надолу, всъщност което са две карти, и там правите някои магически движения, щакания. И може би всъщност да поставите ето така и просто да направите ето така. И нали, валето пика да се появи тук. Но всъщност то се остава в тестето. Надявам се да ви е харесал този трик, този фокус и благодаря, че гледахте.